Пореден протест в София пред Спортната палата, но протест, от който има смисъл. Протестират родители и деца, състезатели по кикбокс, децата състезатели по кикбокс, срещу Държавната федерация, която е под Министерството, която не оказва абсолютно никакво съдействие и не помага по никакъв начин на развитието на този прекрасен спорт. Ето виждате, хората протестират културно, възпитано. Дори са необходими само 2 полицаи да съблюдават движението по булевард Толбухин или Васил Левски. Жалка история, но жалка за Министерството. А на децата браво, на децата огромно браво. За това, че трябва да се отстояват позициите и за това, че трябва да растат от малки. Надявам се, разбрахте алегорията. До скоро!